Здрасти, Анастасия. Вече си тук? Прекрасно! Намираме се в лабораторията на работилницата. Тук се изобретяват всички бъдещи играчки. А този приятел пита дали искаш да видиш най-новите ни изобретения. Да? Супер! Ела! Ето това е машинка за лепенки. Елфите ми я изпробват с част от информацията в голямата ти книга. Гледай, пише възрастта ти. Ти си на 2 годинки, нали? Ето още едно ново изобретение. Елфите ми казват, че са скрили изненада, която мога да видя само с тези очила. Обаче нищо не виждам. Здравейте, елфи! Къде е? Майя намерих. Анастасия. Това е твоя снимка. Много се радвам. Приятелю, разчитам на теб да вкараш нещата в ред. Трябва да тръгвам. Искаш ли по-късно пак да говорим? Чао, чао!